Пожътва. Елин Пелин. Анализ. Разказът Пожътва разкрива живота на трудовия човек от българското село и обвързаността между човека и природата. След Вазов, Елин Пелин е вторият етапен майстор на българския къс разказ. Сюжетът на Пожътва е изграден около една случка. Това е характерно за индивидуалния творчески стил на писателя и повечето от неговите разкази са изградени по една кратко присъздадена случка. В Пожътва слънчев удар отнема живота на Пенка, селско дете обичливо. Летният пейзаж изпълнява ролята на експозиция. Своеобразна завръзка на сюжетното действие е краткият диалог между Никола и неговите близки на нивата. Новината, че Пенка премряла от жега, може да се определи като кулминация, кулминационен момент, който е последван от тъжна развръзка. Селото погребва Пенка. Разказът е максимално изчистен от сюжетни, лирически и коментаторски отклонения. Разказът започва с пейзажна картина. Златни ниви, синьо небе, синеят далечни гори. Пейзажът играе важна роля за композицията на разказа. Природата тук не е фон. Тя е особен лирически герой, който взема участие в ставащото. От природата, от милостта или бездушието й зависи човешката участ. Бог обилно наспори тази година. Бог ни помага. Тази взаимовръзка е представена с молитвите, които селените отправят към Бог. Думи молитвени и чисти. Пространството в началната пейзажна картина създава усещане за безкрайност. От край до край, докъдето ти око види, небето и земята чертаят контурите на това безкрайно пространство, сред което са поставени жетварите. Времето допълва това усещане с представата за неподвижност. Слънцето се е спряло огнено и немилостиво в небесата. Цялата жива и мъртва природа, слънце, небе, земя и птици, излъчва пламъците на лятната жега. Описанието отразява трудовото напрежение и настроението на жетварите. Със значение на контекстови синоними, в градация са повтарящите се думи жега, огън, жар, пожар. Авторът използва контраст, рисувайки адска жега и хладни усои. Картината става емоционално наситена с метафорични изрази като люлеят се златни ниви, усилна жътва кипи, свило се е синьо небе. Трудът в Пожътва разкрива взаимовръзката между човека и природата. А ако тази връзка не е нарушена, трудът е благословия за човека. Възклицателните изречения «Бог ни помага, нека работим, нека работим» побират от една страна надеждите на жатварите, че трудът ще им даде плодове, от друга – благодарност за Божията щедрост. Със сложни съчинени изречения авторът натрупва детайли, разкриващи труда по време на жътва. Пот се сипе от челата, душата без сила остава, няма почивка. Сред страшната жега песента дава надежди и ободрява селските души. Описанието и в началото на разказа е изградено с метафори, епитети, сравнения. Залюлея се песен млада, волна, широка като полето, света като любовта. Думата песен в разказа се повтаря най-често. Това е лексема с ключово значение за разбиране на съдържанието, защото героите на Елин Пелин са фолклорни хора, за които песента е израз както на радост, така и на скръб. Те пеят, когато работят, когато обичат, когато тъжат. Песента в Пожътва е многозначен образ. Това е песен надежда, песен молитва, песен знак за обич. Тя, както и природата, може да бъде разгледана като самостоятелен, удухотворен лирически герой.
Героите на разказа са малко и портретите им не са цялостно изградени. Те са само штрихирани. Сред многото жетвари, авторът представя в близък план Пенка и Никола чрез песента, която е знак за обич. Вместо случки и описания за взаимоотношенията им, писателят разказва за песента на Пенка, която кичеше на китки мили хубави думи и ги пращаше с любов някому някъде. Услушва се Никола, за да познае Пенкиния глас. Преди да се срещне с Пенка, читателят заедно с Никола се е вслушал в гласа й. И ето, че от някъде далеч се поде самича глас. Висок, звънлив, треперящ. С епитетите вълна и млада, висок, звънлив, треперящ, а авторът ни помага да надникнем в Пенкината душа. Сравнението, което Илин Пелин използва, за да нарисува Пенкината песен, чиста като извор, също отваря прозорец към душевността на героинята. Метафората, тя кичеше на китки мили хубави думи и ги пращаше с любов някому някъде, разкрива влюбеното и добро Пенкино сърце. Описанието на Пенкината песен е изградено с много глаголи. Кичеше, ширеше, пращаше. Повечето от тях са употребени с преносното им значение. Краткият диалог между Никола, старата му майка и малката сестрица разкрива любовта, надеждата за радост, мечтата за щастие на героите. От литературната критика писателят е признат майстор на лаконичната и пределно изразителната народна реплика. За Никола Илин Пелин ни дава само едно определение – левент, т.е. хубавец, юнак. Неговата малка сестрица го задява и той използва закачката, за да съобщи на майка си, че Пенка снаха ще ти стане. Диалогът разкрива взаимоотношенията в семейството. Те са изпълнени с доброта и обич. Тук ключова става думата усмивка и се свързва с почти всяка реплика. Никола гледа усмихнат, лицето на сестричката му светне от усмивка, усмихва се с любов и старата майка. На езиково равнище думите надежда, радост и любов в текста се повтарят и в тях се концентрира смисълът на разказа. Надеждата чертая невидим кръст на божествена благословия и изпълва сърцата на жетварите с радост. Над полето сякаш с кръст в ръка прехвъркна надеждата, по нея радостта. И точно в този момент смисълът се преобръща. Босоного хлапе носи новината, че Пенка прибряла от жега. Изреченията стават прости, кратки, а авторът ги обособява на отделен ред. Възклицанията «Боже, пак жертва!» разкриват страданието, което заема мястото на надеждата в сърцата на хората. Едва след смъртта на Пенка, Илин Пелин среща читателите с нейния физически портрет. Авторът рисува хубаво лице, гъсти ресници, бялата игушка. Определението дете подчертава, че девойката притежава качествата, родени от обвързаността между човека и природата, трудолюбие и скромност. Песента «Знак за обич» се превръща в песен на ридание на финала на разказа. Метафоричният израз «Тъжен празник» внушава усещането за редуването и приплитането на радостта и скръпта в човешкото битие. В развръзката се появява образът на самотата. Златни гласове се рониха и горяха самотни. Той става символ на безисходицата и скръпта. Подборът и организацията на изразните средства Илин Пелин подчинява на идейния замисъл. Смесването на времената, минало свършено време и минало несвършено време, не дистанцира две различни гледни точки, а дава широта за цялостно представяне на авторовата гледна точка. От литературната критика, творческият метод на Илин Пелин е определен като реализъм без химери, без илюзии. Творецът ни внушава, че в човешкия живот има неизбежно зло и смърт.
Изправен пред злото, човека е безсилен, но редом със злото има и добро. Любов, труд, празници. Авторът приема света такъв, какъвто е, едновременно добър и лош. Защото е осъзнал човешкото безсилие пред неизбежното. Двете съставки на псевдонима Елин Пелин емблематично говорят за необходимостта от уравновесяване на противоречието, родено от горчилката Пелин и песенността Пелин в живот. Псевдонимът Елин Пелин, песенност и горчилка е зареден с авторовото двойствено светоусещане. Пожътва е разказ за несбъднатата мечта, за щастие, за несбъднатата любов, за душата на българина, която се слива с родния безкрай. От литературната критика тази творба се определя като лирична импресия за съдбата на човека в труда, любовта, песента, живота и смъртта. Разказът представя разбиране, съпричастност и отзивчивост пред мъките и нещастията, които съпътстват човешкото битие и не щадят дори и чисти като извор души. В житейски аспект текста утвърждава сдържания песимизъм и непобедения от трудностите, оптимизъм и житейска мъдрост, която се е самодоказала през вековете.